Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шерло Хекс, мен е Баумпа и Злати, както виждате, не си играме състезание 4x4. След това ще направим някакво друго. А с кола искам всички да сме с еднакви? Всички с броулера. Аз не имам такова броулер. Брат, аз нямам такова! Кое, големото или малкото? Они са две? Не знам, аз избрах това. Не знам. Добре, аз нямаше такава опция, за да го направя. Е, аз сам ми казах, аз избрах бъги. Без диска. Ужаса. Аз съм с моторетка и жениска съм. Е, добре, аз казах, стига сте къста ми, бе. Ама не можеш да се изключи на това състезание, защото имаш такава опция, човек. Да, аз, бе, аз с бъги. Нямаш такава опция. Я целим на финиш. Абе има шанс по принцип с сателите. Аз се обърнах още веднага, човек, ужас. Ебати фейла. Не виждам! Леле, тука сега ако се налага лоу райд и глупости... Да, с пъги до какво лоу райд. Дирано има верно лоу райд. Нема. А не е лоу райд. Fuck you! Не бе! Ей! Да. It's my ваши time. Са много по... Ваши... Да, ама Васе Глешо е по-бърз с това. Ваши са много по-маневричен човек. Мале, ужас, ау... Аз от това си взех моторетката. Да, Васе Глешо е пръз Васе. А, фак! В принцип, човек... състезанието е за такива като моите броулери. Ударих се у рампата и паднах. И аз така, ти какво мислиш? Аз защо мислиш, че умрях? Защото е така се ударих и като някой идиот. Това ме отвърна на обратно. Да, ма Илянката... Тук ли бе, трябваше да си изберете броулер, човек. Да, и ще... Аз нямам такова. Ти го имаш и затова ти дава. Е, това ще бъде... Да, нека ме сгърти букук. Това и ме буташе той. Кой беше, не знам. Рони гейм! Не! Писам ли от те? Фу! Аз дори... Бързо, бързо, респаун! Респаун, бе! Ти фака ми! Човек, как умрях от ограда? Баума пъде зад мен. Злата, ти на коя позиция си, бе? На последната ме сгази направо. Не! Това е бавно. Това отскача! Фак! Аз не съм играл с мотори от много време и съм станал ебати ретарда. Не, преобърнах се. Абе, тука... Този ми е мина. Остават още 9, 8... Малко чекпоинчета. Аз си натискам кабела за слушалките и това ме дразни. Фейлото е, сега пачваме сгази. Това съм мазал, тъпи си. Чакайте, аз направих пълен фейл. Това е моето време. Аз ударих от някаква малка оградка и... Оф, има, пусната ми е някаква тъпа музика и... Егати ме дразни, човек. Това на колко обиколки е, бе? Една. Май, ти го направи, не знам. Ето, това е... Ебати униже, ето ми даде. Илян ме, бутна ме, сериозно Иляне? Сериозно не стига, че съм с бъги и ме сгази нарочно. Е, не имах избор, че ще ми сървариш. Еба ти мръсното животно. Фак, газ. Кой е на второ място? Рони гейм? Е, е, Илянка, Илянка. Назад се. Е, той е с по-хуба клава. Е, аз там много лошо филмнах, на едно изпуснах чекпоинта, възискам. И то затова така стане. Еее, финиш на бичес! Добре хора, започваме с второто състезание, Tube Ride. Две обиколки, no contact. This is another represent before the real stunt creator comes out, how super and sports car will work, дъра. Айде да се разбереме с Zentorno всички. Добре. Zentorno не е къстъм, за да бъде честно, защото много плачат. По цял ден нервът. Къде е Zentorno, аз не имам, ай. Да, аз съм изключил къстъмите, нямам Zentorno, брат, съжалявам. Абе, вие...
Ви имате по 50-60 състезания и аз 200 състезания, рект. Вау, много си як. Мама мия. А ти не е нов контент бе вас. Нямаше как да го включа, не ми даваше. Аз исках и речи да ви блъскам. Каква е тази гигантска гума бе? Каква е тази джим... Ето... Обърках се там. Ама гледайте, пак се изстрелвам! Това са назвати любимите тунели. Ох, като знам какви са бавни зентонотата без такова... Един път ще играеш честно, смешник. Е, сега ще видим кой е смешния. Нека ти видим скила, брат, нека. Обърни се! Обърни се, ти бе мършо. Кой е на първа позиция? Злати! Даже не знам къде карам в момента. Иди ужас. Иди ужас! Къде съм аз? Аз съм на трета чак. Еба си глупостта, бе! Йихиу! Пак се ударих! Нема мощност тъпата кола! И на мен ми нема мощност. Смеляли ли не улицата, а? Аз съм на втора позиция. Аз съм на първа. Смахнах се някак. Еба ти глупостта! И аз нямах мощност, човек. Как да видим къде карам, бе? No power in your car. Фак бе! Не виждам! Айде, папо, жаха глупостите! Пак глупостите, не виждам нищо къде карам. Леле, тук има бустмейстер! Бля, ти трети бе, аз съм на... На втора позиция. Колабираме! Боже, сега се въргалям некъде от това, не знам даже къде съм. Въргала се той. Това е на две обиколки, нали знаеш? В момента не знам на къде съм. Нагоре или надолу трябва да ходим. Мале... Сам тръгна на грешната посока направо чин. Брат, върна, долу е! Все едно на патиланци! Ужас, аз ви имах много лошо. Уху! Даже не знам къде карам само. О, браво, че има мощно за стъпото за Антонче. Е, това много ме радва така, като застане. Нищо не виждам. Или ужас, еба те закувах. И аз сега приемал. О, стънт кем! Еба ти якия стънт! Какво не минах вече? Аз съм на четвърта позиция. Кой е пред теб? Крадеца ли е пред теб? Не, хазарта. Крадеца не играе, бе, хазарта. Злата прото. Wrong way! Върнах се чак от началото и ми каза тогава wrong way. Ужас. Предсакан от живота. През цялото време нищо не ми изписва и накрая wrong way ми изписа. Wrong way. Като се върнах чак от началото. Е, ти не си гледаш чекпоинта къде бе, човек? Ти си грешен! Ти си грешен! Гледай си чекпоинта. О, тук има знак, който се движи. Това разлата ще му хареса, като се бунде. Добре, аз още не съм направил едната първата обиколка, мисля. Еми аз не съм бе, човек. Това първа обиколка, бе. Знаеш аз къде съм чак? Аз съм накрая 31-ви чекпоинт, 32-ри. Къде гледаш, бе? С Z, айде аз финиширам на първата обиколка. И съм доста пред Илиан. Така че споко. Това беше в този тунел, окей, окей. О, тук има някакви знаци, бе. Да, аз това казвах. Ужас! Къде съм аз, бе? Къде съм аз, бе? Гле, гле, гле! Не! Добре, хванах го. За малко се бях оттъркулил. Добре, Лян финишира първата обиколка. Проклятие! За 4 минути, човек. Ужас. Не, аз я взех за... За... Не знам колко. Ако чакате... Я за 5 часа. Даже и за 6. Е, тука сега е това, което чак, значи it's time. Чакаме, той има още тръби.
Добре. Аз ми те траби. Тоя път не се ударих нито веднъж. Не, фак, обърнах се. Е, тук няма шанс да не те забави, така че... Аре, газ бе! Газ бе, кола! Ама това ме радва, се... чувствам се на 4 години по парзалката. Газ до дупка! О, фак. Вау. Вау, този знак направо, че се удари му него. Ох, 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 ох! Илян, пак ли те смела? Да. Той отбуса много бързо е. Първата на мен смеле, обаче втората... Значи аз си подписвам първата позиция още сега. Я вече още не съм минал от това първата такова. Обиколка. Първата обиколка. Уфс. А, не те сега минах. А на коя позиция си иначе? Ти си четвърта, той е последна. А, той е 2 минути зад мен почти. Минути 52 зад мен. Смятай. Спокойно, спокойно. Е, какво, няма как да ме настигнеш? А. Аз съм на половината на втората обиколка. Аре, аз се ударих даже не видях къде карам. Ужас. И се зривих даже. И по-го не чак къде ме пуска. Дай газ, дай газ, дай! Газ, шибана, газ! Ти са много гадни, дед те спират. Газ, газ. Е, това му най-мразен. Стънт кем, отново. Две минути вече си злати зад мен. Иляне с почти една минута, what the fuck. Где се много зад мен, бе? Losers, always losers. Как? Не мога да завием налево, бе. Е, бати глупава. О, злати, злати финишира първата обиколка, браво. Не бати просто. Е, се ширал там на първата ви. Е, чакай, значи... Защо това се чува, е? Мисля, че това се чува като някой финишира. На първата. Добре, аз съм... Вече минах тея, къде са това? Остават ми 3 чекпоинта до края. Глед, това стига ме забавя, бе. Не виждам! Това се удариш 10 пати, че ви е. Е, това е тук ли ме спрял? Е, бати фейла! Фак. Ужас. Добре. Е, го там, Илян. Аз правя някакви глупости. За мен е финиша, е вечес! И така, хора, това ще бъде всичко това видео. За жалост, Злати е тотален сад, защото... Изключи къстамите! Изключи ги! ДНФ, браво. Само така. Да, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако така хареси го оставете ми коментар. И се абонирайте за нашия канал и зърнистите всеки ден. Освен това, ако искате да гледате от гледната точка на брат ми, може да отидете долу в описанието, има линк към неговия канал, по-скоро към моя другия, така че ако искате отивайте гледате и чао чао!